Хорк, няма шанс май срещу него. Защо ама Арио да се стига умира, бе, брат! Така ще убием, ако не завиваш. Разбрах, Васко, разбрах, ама много говори, че! Ей, Васе, слушай се, слушай, ще те намеря, ще те намеря. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Корка ще играем трансформиращо сумо в GTA. Ако желаете още такива епизоди, изчупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес продължаваме с сабатона, като вчера имахме малък саботаж, защото ни спря тока и свършихме около час и половина по-рано, за жалост. Та днешният таймер изглежда ето така, което значи, че ни остават още 22 часа стримове, защото Божидар точно няколко секунди преди разпре тока гиф на 50 съба. Така че, братле, ако гледаш това видео, благодаря ти много. Ловче за теб. Получи се наистина много кофти, но какво да направя? Трябва да отидем да се караме с енергото. За хората, които не знаят къде съм наживо, линк към канала ще откриете долу в описанието. Аз сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Ох, Корк, Корк! Аре, сега сме ние, бе, брат. И ако може да не умираш, е супер. Два часа по-късно, леле, аре, колело, засили се, моля ти се. Чакай, че шак да се хвърля. Оле, аз не знам на къде. Мале, ще умра. Енти ти, брат. Аре, моля ти се, засили се, бе. Корк, пази ме. Корк! Okay. Пази ме, добре. Налазвам на Васе. Леле, леле, леле. Гонят на Васе. Да те много ма натискат. Опитах се да ти помогна и щях да умра. Браво на нашия! Браво на нашия, изнеси го! Леле, помощ! Леле, помощ! Ама, брат, помощ! Бой! Бой по тази каруца! Не мога! Добре! Натисни го, моето момче! Ей, сега ще го натисна вече! Леле, той е лагва ли? Вой... Нещо полагва между другото, наистина. А така, карай! Карай, или ще умреш! Ей, сега ще умреш! Е, сабре ли бе, брат? Аре, бе. Аз съм махам, брат! То положението ще стане много лошо. Не го пипнах, не го пипнах, нашия се самоуби. Оле, има едно бусче! Зовито! Аз трябва да се трансформирам обаче. Джип! За малко. Добре, той е падна. Единия падна, да. Аз не мога да убия никой! Трябва ми репер балар, обаче. От, балара не е лош, между другото. Яни! Брат, Яни, ту възкръсна на моя храм! Помощ ми трябва, между двама съм. Аре, Кор, къде си? Ама гъба за мине. Мен ме фърляха така... с гръб, бе, брат. Ола, той ме босна с задницата и излетях, бе, брат. Еми да, като е с по-добра кола, нормално. Ема, аз буквално изфърчах. Леле! Леле, леле, манджа с зеле. Добре, ние сме така... шестима, ние сме шестима. Това е много добре. Натисни го е това... Не мога да натисна лабузит никой с тая кола. Добре, много добре, хора умряха, Васе, много хора умряха. Сега и аз мога да умра с това нещо обаче. Какво е това, бе, Васко? Триколчица. Знаеш какво, отивам да се поправям. Диди. Чакай, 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 Мики, Мики, Мики Маус, мръдни се. А, той, така. Е, тези, той е тегав между другото, Мики. Има ца... Какво да прави наш? Видях го. Видях, видях. Останали са двама. Жълт и червен. Това е нашия рунд. Това е нашия рунд. Кареса. Е, аз горе, ги виждам. Мани не дума, имам карта. Скут и Мики го гонят това на кръв. Виждам. На чакам кръв, брато. Е, това не е много. Моля, Мики, ма... направо, моле, той ще се чуд... Умря. Сини умря. Червения остана най-го... До трамвая. Най-горе. Той сега ще бяга, няма къде да ходи. Гонят го. О, скуте на него, скуте на него. Много го наказва, брат. Е, ще го накаже, че трима на един няма как да спечели. Оли, какво ми наша даде? Наша умря. Наша падна, брат, сам. Много лошо. Аз чуря дали да се трансформирам или с това да седя до края. Айде, ще рискувам. Може да ми даде нещо по-яко. Мики е на него. А той се само... Той е падна долу. Оцеля. При тебе. А така. Оп. Оле, той е с 8F. А, 8F. Как беше това? Обърках го. Той се смери! Леле, колко е зле! Замина, замина, замина. Убийте го! Ох, мале, то как го засечи? Лело! Айде!
Първа победа. Няма много убийства, обаче бях с измъчени коли през повечето време. Знаеш какво? По принцип, аз можем да не бързаме. И право на нашия. Без коментар. Може да не бързаме да се трансформираме. И да изчакаме хората да получат по-лоши коли. Аз обичам така да правя. И след това да ги потормозя. Като... Ето този тука приятел. И сега какво стана? Сега какво стана? Леле, ударих се с нашия. Ела, сладу. Не. А, има бустери, внимавай. Кач, ма натяга тяко, брат. Охо. Карта капан! Пича, тука що се самоуби? Долу. А, леле, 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 леле. Трябваш да сменям, брат. Нашия го натегнаха. Пич, мале, как се телепортна, обаче. Много ма натяга някакво, давай, давай, давай. Челен сблъсък! Някакъв има на едно кръв, брат. Майко мило, аз малко така попречих на нашия, за жалост. Оп, едно, рип. Замина. Мое убийство, а така. Този с какво е? Оу. Това е тежко. Знаеш какво, умитам се от тука. Трябва ми смяна. Ти жив ли си, бе? Не, умрях, брат, като куче. Браво. Не се и съмнявам. Бърза кола, но не знам колко е тежка. Айде, наша! Моля? Е, то пич, много му е вързал с колата, но сега ще умре. Сега ще умре, защото или ще го взривя, или е то зеления ще го... А така, браво, зеленичък! Е, не сега срещу мене, де, Скот! А, къв беше този саунд, който се чу? Убих някой без диска. Леле! Е, сега... Въй! Въй, добре, че ме пропусна! Радиус! О, не! Не, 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 не! Той май се е поправил. Знаеш какво? Взимам всяка една поправка, която мога да видя. Всяка една подправка? Да. А, проблема е, че аз съм само нашият отбор. Това е много някакъв лошо. Някакъв стамион тагоня. Футо. Брат, получавам само лоши неща. Къде? Ела, ела. Ела. Сни го, Васел, сни го. Той сега да, Васел, кажу му аспаха. Няма, няма. За тебе има двама. Добре, един нападна. Леле! Бийте се вие, бийте се! Ай, сега умрях вече. О-о-о! О-о! Добре, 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 справих се! Дай камиона! Дай на камиона! Аз минах под него малко. Не мога да го отмести, обаче нямам пауър. Иначе съм го заклещил. Леле, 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 какво става, брат? Аре, шивайте го! Давай, монка! А, той е монката от неговия отбор. А, те са много зелените, бе! Бега, бе, брат. Оу. Уби ме без диска! Ей, такива, колко ги обичам! Какво прави камионаджията? Е, няма, той... Застана много лошо по принцип, замина. А, не, чакай! Има място да обърне, добре, добре, а камионаджията ще спе... Never mind, няма да спечели. Пича се бусна. Майко. Виж това Морти с задницата, какво ги направи тя щупена кола? О, аз почвам с... Добре. А ние сме free for all. Да, да, да. Три рунда. Стаблър, добре ли е това? Не знам какво е, обаче... Ай, то тук трябва да го изгърбя. Добре, падна, пича. Оцеля ли? Не, не е оцелял. Мъртъв. Скачам долу. Един сгъна цирка, един. О, не. Сега я ще сгъна цирка, обаче. Защо ти винаги си около мене, когато... Защо? Умри. Айде. Айде. Shadow G, благодаря ти, братле. Че си... Пич. О, не. Не идваш да ме шибаш всеки рунд. Викторчо? Е, е, аз направо прескачвам колите, бе, брат. А, ето този преди ме уби. Добре, айде, чао, брат, тука. Направо стръгвам тук аз. Е, не, аз какво направих? Къде си, Васко? Чакай. Се залепих тука до една стена. Сега с този Rolls Royce, какво ще ми направиш, а?
Маре да мръднеш, я те чакам до утре сутринта. Ще ме гониш ли? Ай, смени се, получи букук. А така, получи ли букук? Получи ли букук? Ела сега. Ела. Не, не, не. Моля те, падни отгоре. Моля те. Леле! Леле! Зена! Неговата кожа, брат. Чакай, че... Маре, аз нямам хилт обаче. Трябва да се разкарам от тука. Така ли? Ти бе, брат. Моите ли? Да. Тя ли ти обаче, тоя виж го как ме е таргетнал! Випер. Време е за смяна. За да го разкарам от мене. Е, не. Ела ся! Ела бе! Аре, ако си мъж, ела! Що се отказа? Падна му чапката. Леле, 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 няма да мръдна от тука! Здравей, здравей, няма да мръдна от тука, не ме интересува. Докато не ми даде нещо по-така. Ка, о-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 о! Леле, сладури! Ела тука, малък покемон. Боц! То ще остана така? Ого! И сега обаче... А! Той я преди ме шибаше между другото. Ей сега, дойдох ли тясна тебе отзад? Лизо зазе. Сега ще се смени обаче. Дръж го Васе, дръж го Васе! Опитвам се да го настигна. Проблемът е, че той е по-бърза кола. Стрейтъра негов, мазен или XLS това какво е. Леле, как телепортира, как телепортира обаче? Бокто, аре. Епик дюд, бро. Аре бе. За малко. Аре бе, пич. Преди шибаше ли бе? Шиваше ли ме преди ме? Ела. Мале, много лошо застарах. А така! О! Как се задържа бе, вълк? Шт! Сега ще ме сменят! Не! Напиха ме в смяната! Заминах, аз съм с трактор на финала, брат ми. Братчето ми, умрях. Не си. Дръж! Дръж! Не си! Вярвай! Вярвам! Има ли смяна? Няма! Свършиха смените. Оу, ужас! Олеле! Виж това как се обърна, може да го... Брат, не мога да направя нищо. О, дали ще пусне? Ще ме пусне, ще ме пусне, той е мой човек. Ама останалите не са! Е, той е особено! Той се опитва да ме уби от 15 часа! Гледай как ме шиба мене! Ай, сега ще видиш, ти трактора ли ще шибаш? Ти трактора ли ще шибаш? Я вам покажу ламборджини тракторите как женат. Ба те, чакай, че... Ай, сега ще му покажа аз на него. Добре. Помощ! Помощ! Няма! Нямам! Виж, бях близо. Аз съм за моя човек! Давай, Shadow G! Ти трябва да го биеш, по-добра класа. А така, добре, хвана го, перфектно, перфектно! Браво бе, момче бе, браво! На кого се викаш ти в микрофона бе? Гледа с микрофона, а? Айде, искаш ли сега да ударя микрофон с глава? Когато си ретард, не е лесно. Брат, мисля, че това е плюшено е, брат. Айди да се трансформираш веднага. Чакай, че такава топалка си набих микрофона, брат. Еми... Ела сега. Давай, обратно към, обратно към жълтите. Или пак не. Мале, то нашите всички избягаха! Аре да се сбиеме, Васе. Две в две! О, не. Аз се махам. Айде, бе! Какво направи ти, бе? Искам смяна, искам смяна. Няма да играя, брат. Казвам ти повече. Браво, няма бе. Да би играя това, брат. Афакър роял, брат. А, там горе където кемпят. Да, брат. Еми съжалявам, но е такова понякога. Това е наш. Един жълт идва за мен обаче. А! Пич, къде е с тази кола, бе? Къде тръгна с тази барака, бе? Ара питам аз. Леле, това са ТВ-то! Леле, са ТВ-то! Е, моторче получих аз. Ти да не умря, че блъкна? Брат, те стоят и чакалят горе само е, как тя умра? Е, затова ти казах, не отивай натам.
Така, нека се поправя. И, оу, някой излетя. Трябва ми смяна. Ай, дай ми един тир, бе, или Вирчо. О, не! Не! Кристианчо! Ще се бием ли? Айде да се бием. Добре, умря. Убих някой с таксито, не мога да повярвам. Тъй. Време е за смяна, обаче, че втори такъв няма да ми дойде. О, нашия взе камион, браво, моето момче. Лере, край, победихме. Победихме. Виж го то, брат, е с камиона на годината, брат. Ей, сега да видиш как се прави. Сега ще ти покажа как се прави. Са, на къде се слиза надолу? Видя ли как се засякоха? Аре, хой, задръжти някой, бе, брат. Убери му лайката на тоя аре, вляво. Чакай, чакай. Идва! Леле, защо не ми каза? Казах ти, буквално 5 секунди преди го направи. Наркоман. Добре. Не съм разбрал, че става дума за тоя. Къде отиде той? Избяга? Ох! Трябва да скоча долу. Проблема е, че искам да го направя по най-безопасния начин. Което може би ще стане от тук. Ето така. Добре. Да. Плавно и спокойно. Зоната би трябвало да е ето тук. Така че ще изчакам. Ця, ако е някъде на горните етажи съм толкова рип, но не, не. Тук трябва да е, тук трябва да е. Оле, той е обаче с тази кола, трябва да го убият. Добре, той се трансформира. Добре, добре, успокоен съм. Защото той може да ме убие. И сега... Ние сме 4 срещу 3 срещу 1. Айде. О, имаме някой с Rolls Royce, който е тежък. Зоната е тук. Няма какво да ме спре. Май. Освен ако някой не изфучи от тук и не ме застреля, но... Сега ще разберем. О, един жълтичък падна. Какво му направихме? 5, 4, 3... А, то защо не го видях? Айде, Васе, искам да ги... Айде, бе! Спечелихме, спечелихме, спечелихме. Нямаше къде да ходят. Нямаше къде да ходят. Ама той защо не го видях и можеше да ме убие. Буквално за съвсем маличко. 5 игри подред, сигурно 5 игри подред съм умрял първи. Аре, сега е моята игра, Васе. Сега наистина съм транс. Джендър. Или? Не отивай при другите, не отивай при другите. Масакро съм. Колко лека кола съм. Слизай на долните етажи. Не стой горе. Насам. Добре. Само внимавай сега да не ме оттрепеш като скачаш. Оп. Аз трябва да я разкарам. Аз ще следвам само, Васко. Еми, сега ще се трансформирам. Ай, то трябва да го убием. Добре. Аре, де. Гони го. Давай, давай, давай. Дай да ходим двамата и ще ги бием. Браво, браво. Браво, Корк. Браво, бе. Браво, пазител. Добър ли съм, добър ли съм, бе, Васе. Искам ще да го ближаш малко. Ти моя, може. Така, стой сега да се сменя. Камионче. Е, това камионче трябва да го... Ей. Да го... Чакай, той смени. Аз съм със сита ли, бе, брат? Дай да го тормозим. Той се смени. 3, 2, 1. Дръж. Ааа! Бъдна го май. Бях пранкнат. Не, оцеля, оцеля. Скочи в това. Лезе в това. Чакай, давай, трябва да се води. Трябва да се смени, няма харам с това. Ама аз не... Балер, чакай, добре, да това става. Позе. Добре, добре. Отсреща. Аре, давай, давай. Чакай обаче, стой сега. Двамата трябва да ходим по хора, брат. Чакай, да, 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 стой. Обърни. Обърни и да скачаме. Внимавай как скача само. Така, скок. Ето насам има хора. Качам! Те го убиха. Те го убиха. Добре, няма хора вече. О, и той там... Добре, умря и той. Мале, ние сме 6 живи, бе. Да, да, знаеш какво ще смена обаче. Това ще се става, брат. Ей, Ардент! Не! Трябва да го махна. От мене виждам човек. Как да сляза надолу? Аха.
Е сега, ама той е добра кола, внимавай! Паднах. Умря ли бе? Да. Корк! Ей! Слабак! Пак ти мата, брат, и бати, кеймона. Няма, брат. Тази кола ми харесва за състезания. Човек. Отсреща има един с... спортна кола, който се сили. А, 5 на едно сме. Знаеш какво? Охаре, моля се, дай ми някоя електричка. Отворим един на последния етаж. И сирали. Ох, с това ще е трудно, но ще се опитам. Къде има от лошите? Нагоре? А, ето го лошия. Мале, той е с добра кола. Shadow G-то. Затова е с добра кола. Глендейл, не бе! О, не. О, не. Убийте го! Браво! Той оцеля! Ей, сега си брал лайката. Имам два трансформа. Последен трансформ. Корка, ако не ми даде нещо хубаво, аз няма да направя нищо. Аз съм в спектейтър, братле, и летя. Не мога гледам. Така. Ай, този горе се надява на някакъв хубав трансформ. Гледам го, милия, седи и чака. Айде. Desert Raid, добре. По-добре от Глендейла, със сигурност. Еми да видим. Да видим сега какво ще стане. Оп. Дали ще направим още една победа. 14 секунди. Фу. 7 секунди. Нашия да изостава. 5, 4, 3, 2, 1. Мъртъв. Хайде! Yes, бе! Не знам Shadow G-то какво да прави. Обаче... красота! Айде! Успех на нашият корк! Той ме заплаши! Е, топич, как получи тир, бе! Паз GT! Добре. Трябва да се пази от... ще ти помогна да видиш кой съм! Айде, дай по това! Искаш да ти имнем? Ела! Махам се от така, брат. То направо е непоносимо там при вас. Е, няма! Моята кола е много лека. Добре. Покутка. Те са взели. Изблъсках го. Сменяме. Оле! Какво взех? Леле, какво взех? Да, видях. Ландсталкър, това добро ли е? Не. Ела сега. Разкари се от пътя ми, че ще издеса. Ами чакай! Само да си ме пипнал. Бяга от пътя. Аз да бягам, ти бяга от моя път. Добре, извинявам се. А така, ще извиняваш, някъде да ходиш. Баракс! Какво е това, баракс? Ами... средно положение. Това оставам с това, брат, каквото и да става. Лере, какво има долу, ако видиш? А Морти къде? Так се слиза надолу. А, тая шибана формула ще ме прецака. Мате, как шибаната формула? Леле, качи ми се! Брат, леле, самосвал! Мога ли да убия самосвал? Леле! Леле, убих самосвала! Не, трансформирах го. Не как да вляза надолу, е? Взимам порталите ли? Да. Оле... ти кого биеш, бе? Оле, чакай да се умитам от тука. Въй, човек! Добре, че разкарах самосвала. Май се самоубих току-що. Аз май умрях току-що. Не. Не. Добре. Не. Мале, тук съм. Стана мазал, брат. Да, говори ми. Много е тежко положението. Кой се засили срещу мен? Натяга, бе, брат. Аз съм с едно от най-тежките неща. Натягат ме! Не, Марти! Марти! Марти... как да му пиша, бе? Как? С кое колко се пише? Кажи ми, бе! Та! Така, скачам надолу. И аз май се самобих. Всички пишат в чата и е, кил Васил.
Да, да, искат ме, знам. Сладък съм. Аз то пич го изнасилих с... Това са кадри на Власко. Тара-та-та-та-та. Васко. Гледаш ли сега как печеля? В момента ти снимам синематични кадри. Абе споко бе, аз мога да снимам такива кадри колкото искам. Снимам си синематични кадри. Алеле. Ей, сега като се засиля от тука. Как да забавя камерата да вари по-бавно, бе? Не можеш. Оле, има и бараки! Добре, те са ми малко конкуренти. Това е Васко. Пича с мотора, какво прави? Е, сега обаче... Е, няма! То пича, ако не се разкара, аз няма да стигна до там. Не ме, брат! Не ме, брат, ще умрем и двамата! Е, не, той е ретард. Защо пича се самоуби за мене, бе? Защо, бе? Айде, успех на нас. Давай да се махаме от тука, че... Ей сега като скочат лошите към нас. О, шафтърче, шафтърче, шафтърче. Добре, харесваш ми. Уто GTX, брат. Леле, леле. Така, той го отписах. Аз съм нашия... най-отгоре. Моля да се чакай. Трябва да убием Виктор, защото е стир. Леле, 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 леле. Е, не. Моля да се... Въй, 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 как оцелях, как оцелях, няма си да представя, брат. Търкалях се като чувал с картофи. Леле, какво ми даде? Ей, сега съм пътник, Корк. Помощ. Корк, помощ. Доминатор Джити, къде си? Моля ти се остави, бе, брато. На кой етаж си? Най-долу. Е, брат, аз съм най-горе. Моля ви се оставете ме. Пич, бъди добра душа! Ох, добре! Леле, живи здрав да си! Боритото лошо ли е? Боритото е много лошо! Мъртъв съм. Ох, брат. Оп! Леле, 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 чакай, че тоя строфи тръка... Строфи тръка ме е харесал! И няма да ме остави! Хермес. Е, няма пък! Няма да мръдна! Не ме гледай, енчо! Или пък ще ти вляза назадна! Изненада! Не мога да те поместя. Гадем! Не мога да те поместя! Много си тежък! Е, сега обаче ще се пробвам. Е, няма! Брат, не може да си с толкова добра кола, а... Леле, оцеля! Той петицата ще го репортнат обаче. Кво? Защото ми помага. И си бие с отборниците, което не трябва да го прави. Сега хубаво, не ме убивам, а поне да не си троли с отборниците. Оле, Славчо. Виж го как ме пазя! не! Аз се умитам от тука. Всичко за тебе. Така. Чакай. Ай, падни бе! Не, не! Чакай, чакай, чакай. Аз се изтърколих сам. Се обиша, брат. Знам, знам. Чакай, трябва ми обаче репер и... Знаеш какво? Последен трансформ. Добре! Добре! Итали! Сега това моя ли е? Да, моя е. От другите. Моя от другите. Я го босне не можеш, брат. Не, не, няма да го бия. Само ако оставим накрая. Евгениус! Евгениус, брат, няма какво да направиш срещу моята кола. Та кола, що е така, бе? Мале! Защото е животно! Ама не и срещу трак съм. Хайде, наиграли се, бълък.
Чакай, не съм сам, не забравяй. Е, не. Това как се чудих? О, я виж, твоите дойдоха. Леле, армията, брат. Леле, много жълти. Мале, какво стана тук, бе? Оле, аз съм по таван. Много лошо. Не, 69, мразник. Наша, какво направи, бе, брат? Е, как така е, брат? Леле, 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 леле. Опа, наша, какво направи? Е, ся. Трябва включа малко нитро. 3 в 1 сте, давай. Не, 2 в 2 сме, къде гледаш 3 в 1? А, да. Чакай. А, не ли? Е, нашия е, брат! Чакай малко. Оста... Нямам място, нямам място, много е дебел! Няма място много е дебел, да. И така, получи се доста добър епизод, често казано, очаквах, че сме се справили наистина доста зле, защото по едно време изобщо не вървеше, но напротив, не е било така. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!